Турското правителство блокира достъпа до Уикипедия. Интернет потребителите в южната ни съседка тази сутрин нямаха достъп до портала, като не е обявена причина за блокирането на онлайн енциклопедията. Търки Блок са групата, която следи достъпа до уебсайтовете в страната, потвърди мярката, за която сигнализираха потребители. CNN Turk цитира съобщение, получено от някои от потребителите при опита им да използват Уикипедия. В съобщение се посочва, че заради технически анализ и правни съображения е взета административна мярка за сайта. Решението се прилага от Службата за информационни и комуникационни технологии на Турция. Забраната изглежда е в сила за всички езици. Това не е първият случай на блокирани сайтове в Турция. Страната забрани десетки хиляди портали, включително YouTube и Twitter. Властите могат да блокират отделни профили в Twitter. Ограничаването на правата на гражданите и свободата на словото се превърна в нещо типично за Турция при управлението на президента Реджеп Тайип Ердоган.